chemicals they have? Is she just naked in a bathtub? Russia. Wait, Chad, that's Russian, right? Yeah, Russia. Russia. Bro, how you know? Oh my god! Oh my god! No! Стои по-просто, да махам кружката. Коя кружка? Така ли? Или да остава? А, ето бе, тя си изсветли камерата вече бе. Добре, добре. Ай, мърши! Това не ядраш това, брат. Остана! Само си чуки джумон. Тя вика, че иска в нас да ми лапа хуя. Какво става, Салдара? И в устата гледам малета да друзалка. Как нещата тръгнаха от сокче и стигнаха до лапане на курове? Не спирам да се изумява. Що? Какво е, брат? Еко, няма... Какво е, брат? Еко, няма... А мен защо не ме следва то пич? Той знае ли аз кой съм? Гледай, следва Анди Студио, следва някакви... Няма. А Рачо Тигър. Какъв е той, бе, брат? За какво следва Рачо Тигъра, е майна? Мен не ме следва. То ми ледено цялото, не поглежда погледалото. Без теб трепери ми цялото, всеки ден ми е така. Дъвните коси отрязах, всичките приятели зарязах. От всичко се отказах, нямате, тебе нямате. Що да направиш песен, имаш глас? То много хора имат глас. Ще се буди. Тайно мисли, че сме луди. Твоята майка си мечтае като тебе да сияе. То много хора имат глас. Ето върни малко. Чакай, Славче, не знам къде съм. Не знам къде ми брат нека отиде и не знам ай. Виж го как е долу, тъча съм пута. Аз си знаех рекламните пана, брат. Чакайте бе, не мога да игра. За кръстата, бе! Чакайте, не мога. И хората ще са такива. I'm sorry. I'm stupid. You're crazy! I'm not crazy. Okay. You're beautiful! I'm beautiful, thank you. Okay? Колко по-странно може да стане? 18 плюса.
Ето ви го, пак instant replay. Не знам. Не, всъщност разбрахме, брат, обаче фул шок, защото нали знаете, това е такова отделено отделение, братле. Нали това е отделение, де я знам. И... Какво? Ще говоря сам. Брат, просто... Е така от нищо чувам в лявото си око. Искаш ли снимка? А знаеш кое е по-странно? Чувам в лявото си око, между другото каза. Око казах, бе. Не око каза, аз чувам око. Чувам в лявото си око. Ще ходя тук, гайс. Имаме гостненка. О, шит. Ей, пламя с слушалки тати. Тя до сега плаче и като взе тати и спря да плаче. Нали, тати? Като те вземи тати и спираш да плачкаш. Гледайте. Това е семената ми течност, гайс. Погледнете. Не е толкова странно, колкото си мислите, гайс. Бебета са много яки. Правете си бебета, честно, между другото. Ако имате приятелка, ви призовавам тази вечер да отидете да се изкъпите, да свежнете, да се пръснете с малко парфюмче така, преди да я пустите в леглото и да я напълните фурната. Как се трябва, брато? Честно, като мъж. Реално ще й направите услуга, защото така няма да имат 9 месеца цикъл. It was at this moment that he knew. He fucked up. Удари ли се? Стига, моята. Мударев, мани бе, Мударев. Обичам те, мани ме веде, мама. Готова ли си? Да. 3, 2, 1, начало. Трябва ли с ръцете така? 17. По-бързо! По-бързо! 12. Ще падна. Ще падна. 6, 5, 4, 3, 2, 1, аут. Какво ще му направиш? Той ти захожда отзад, сега ще капне по газа. Пак как обираме брато без да играем. Ево е седмици, седмица му дари, мате, добре, че другия плати и обра с флъш. Да, бе, човек. Тик, бро. Бакдор. Флъш ли му да... не е бакдор, човек. Има две намагани. Направо съм потресен. Никой не отвори. Тасманияка сме, брат. Гледай го, сега искам и овина, братле. Завари го, завари го. Вай, държа го много сериозно, лек. Дай, куче! Майка ти хуя! Айде! 45 долара толкова събрах целия два пъти. Дала памеча! Айде, живото, тамичката, батенце! I saw that they sell dry paste called in Bulgaria. Stop the lie. You lying. I don't see a in Bulgaria. Chow. That says heapy pie. That does not say I was about to say, bruh. I was about to say, chat. Тя вика, че иска в нас да ми лапа хуя, да и в устата. Леле, мале, тя е гадрозалка, къде е газал?